Здравейте, драги приятели! Аз съм Юлиан Маринов от Flashgate. Днес съм ви подготвил едно много интересно видео. Вярвам, че ще бъде интересно за всички вас, които се интересуват от маркетинг, защото ако се интересувате от маркетинг, това означава, че все нещо продавате. Било то услуга или продукт. Така че днес исках... Даже се го записах. Аз по принцип не работя с сценарии, но днес си записах няколко точки за това как ние лансираме една нова услуга. Не за друга, защото в момента лансираме една нова услуга и реших, че бъде супер интересно за вас да знаете поне ние как го правим. Аз не казвам, че го правим по най-перфектния начин, професионален или каквото и да е, но реших пък да ви споделя точка по точка, фаза по фаза, какво правим, за да лансираме една нова услуга. В случая, първо искам да ви кажа за какво става въпрос, за каква услуга става въпрос, за да разберете после какъв е процеса. Става въпрос за услуга, в която ние правим продуктова фотография, но да речем, ако искаме да снимаме ето този продукт, по принцип за e-commerce, за един уебсайт, онлайн магазин, се прави бяла снимка, снимка на бял фон. Окей. Okay. След това друга снимка на бял фон, след това снимка така на бял фон. Нали? Но това, което ние решихме да направим и да лансираме като услуга, е да изглежда така снимката, пак на бял фон, но клиента, потребителя, когато влезе в сайта, да може да я завърта на 360 градуса хоризонтално и да огледа продукта от всички възможни посоки. Така, това е което ние решихме да продаваме. Но когато нас ни хрумна идеята, какво направихме? И тук идват стъпките. На първо място искахме да разберем дали тази услуга се предлага много или малко на пазара. Така че това е първата крачка. Да разбереш какво предлагане има и какво търсене има. В случая услуга, която много малко бизнеси като нашия я предлагат, съответно нямаше как да разберем какво търсене пък има. Когато хората, и това е проблема, който намираме с конкретно тази услуга. Когато хората не знаят, че едно нещо съществува като опция, нямат причина да го търсят. Нали? Ти можеш да търсиш черни обувки, мъжки, защото знаеш, че съществуват обувки за мъже, които са черни и просто искаш да видиш какви резултати ти дава. Но, да речем, ако ти не знаеш, че съществуват летящи обувки, няма как да търсиш в Google летящи обувки и затова аз не мога, чрез инструментите, които имаме, да открия хора, които търсят точно това. Съответно, това, което решихме да направим е първо, да лансираме тази услуга, защото има много малко предлагане. Второ, тъй като има сравнително малко търсене за 360 градусова продуктова фотография, решихме да изпишем 360 градусова точно това съчетание, възможно най-често в описанията, в текстовете, за да можем да хванем хората, които търсят 360 градусова виртуална разходка. Друга услуга, която ние предлагаме. Но, първата стъпка е това, да разбереш колко души или фирми предлагат тази услуга на пазара. Оказва се, че много, много, много малко в България я предлагат. Буквално, може би 5-6 сайта намерихме, които да предлагат такава услуга. Буквално, снимка на бял фон, която да може да я завъртиш на 360 градуса. Клиента да може да я завърти. Това, което открихме е, да, намерихме такава услуга, но примерно това на практика се прави с множество снимки, за да може когато завърташ тази снимка, да се завърта плавно. Това, което открихме, е, че хора го правят с 8 или 16 снимки, а ние имаме възможността да го правим с 48 снимки, което прави услугата по-добра, защото крайният потребител може много по-плавно да завърта продукта. И това решихме, че ще бъде нашия начин да изпъкнем още повече и на практика почти няма хора, които предлагат тази услуга с такова качество, но след това един, който предлага тази услуга, се оказа, че да, с такова качество, но самото качество на снимката не е добро. Така че си казахме, окей, тук можем да намерим много добър пазар. Това беше първа точка. Втора точка, разбира се, винаги е как да намерим потенциални клиенти. Как да продаваме тази услуга? Много хора стартират бизнес или предлагат услуги или продукти, които те вярват, че са много добри, много интересни и хората ще ги купуват, обаче след това фалират, защото хората не ги купуват.
Съответно, ние трябваше да помислим за това по какви канали за комуникация да стигнем до тези потенциални клиенти. По-просто му казано, трябваше да измислим една стратегия. Ние измислихме как да представим услугата и след това как да я лансираме. Самия процес на лансиране на една услуга или на един продукт е това, от което зависи дали ще го продаваш или не. Просто да си го напишеш в уебсайта, че го правиш и да очакваш някой да го намери и да ти плати за това, не че не работи, просто процентът успеваемост е толкова нисък, че с това бизнес не можеш да правиш. Така че трябва да имаш ясна идея, стратегия, обмисляш, окей, как ще накараме, кои са тези хора, кои имат нужда от това. Това са онлайн магазини. Бизнеси, които продават онлайн продукти. Но какви продукти? Могат да бъдат продукти, които не блестят прекалено много, продукти, които имат определени размери, конкретно около 40 на 40 см. По-големи става много трудно и няма как да излезе изгодно на цените, които ние сме обмислили. Но това включва доста бизнеси в България, като например бизнеси, които продават обувки, които продават чанти, които продават ръчно изработени предмети. Множество продукти, които просто не блестят. Може да блестят, но сравнително малко, примерно чаша, една чаша за вода, напълно прозрачна, няма да е интересно, тъй като ако ти я завъртиш на 360 градуса, няма как, с какво толкова да впечатлиш клиента. Той дори няма да види, че се завърта, ако е прозрачна чашата, разбираш ли? Значи трябва да измислим кои са потенциалните ни клиенти, за да видим реално до какъв обем от потенциални клиенти ние можем да достигнем. Друг е въпросът, кои от тях ще бъдат реално заинтересовани, след това кои от тях ще бъдат в позицията да могат да платят за тази услуга. Независимо от факта, че открихме, че много малко хора предлагат тази услуга в България, следващата стъпка определено е много важна и тя се състои в това да оптимизираш процесите, да измислиш начини, по които да оптимизираш процесите, така че първо услугата да бъде много по-сигурна, да можеш да предлагаш добре, да можеш да спазваш сроковете, които си написал, примерно в сайта, и също така да видиш къде има потенциални подводни камъни. Това е много важно. В същото време, когато мислиш за тези неща и оптимизираш процесите, автоматично правиш така, че продукта или услугата да стане по-изгоден за теб. Или иначе казвам, ако на нас не отнема, аз знам, че на нашите конкуренти, според начина по който го правят и виждам, знам, че на тях би им отнело, примерно да направят 100 продукта, може би ще им отнеме около месец или поне 2 седмици. Но ние обмислихме как да оптимизираме тези процеси, с какво оборудване да ги оптимизираме, за да можем да направим, да снимаме 100 от между 100 и 200 продукта за 48 часа. Да бъдат напълно готови за 48 до 72 часа. Вау! Автоматично подобряваме услугата. Ако наш потенциален клиент намери нас, защото търси тази услуга и му харесва, след това се разтърси и намери наш конкурент, той ще види тази разлика. Като се свържи с него и му кажат 2 седмици, а ни му кажем 48 до 72 часа и след това успеем дори за 48 часа да му предоставим услугата, той ще бъде очарован. Нали, остави на страна качество и тем подобни неща и цена. Въпрос е оптимизацията. В същото време, ако ние трябва 2 седмици да снимаме 100 продукта, представи си каква цена трябва да имат те на продукт. Но ако ние можем да снимаме 100 до 200 за 48 до 72 часа, ние можем да свалим цената за крайния клиент и освен това да печелим много повече, отколкото ако ги правихме за 2 седмици. Разбираш ли, значи процесът на оптимизация и на полиране на една услуга или продукт е изключително важен. Замисли се за Тесла, колко коли правят на ден. Не е също като да имаш 50 механика, които да сглобяват една кола, като да имаш 50 робота и двама механика. Разбираш ли? Съвсем различно е, защото за времето, за което дори 50 механика ще сглобят една кола, роботите ще направят 100-200 коли и тези двама, които остават, просто ще сгубят някакви минимални неща. Сега това не означава, че ние ще работим с роботи, но имаме оборудване, което автоматизира голяма част от процесите и човешката намеса ще бъде сравнително малко, което прави така, че печалбата на хората, които работят в това, служителите, които работят с тази услуга, ще бъде много по-изгодно за тях. Но разбира се, за да можем да го постигнем, ние трябва да
разработим правилния план, за да имаме правилното оборудване, което да оптимизира тези, да помогне да оптимизираме тези процеси, съответно изисква инвестиция. Но винаги има нужда от някакво правилно оборудване. В нашия случай това е оборудване, което да предоставя една консистентна или постоянна правилна светлина, която винаги да е една и съща, и също така робот, така да се каже, който завърта този продукт на определени градуси през определен интервал от време и в нашия случай подава сигнал на камерата, която да направи снимката, която обаче изпраща снимката по кабел директно в компютъра, и това го прави 48 пъти. И всичко, което ние трябва да направим за тези 48 цикъла, е да натиснем един бутон. Разбира се, че след това имаме процес на подредба, организация, обработка, съединяване, публикуване. Не е малко работата, но този процес, който ние успяхме да автоматизираме, инвестирайки в една част оборудване, която да е толкова добре обмислена, на нас на практика не сваля разходите за разходи, когато казвам, не говоря просто за пари, а за може да са пари, може да е време. Те са едно и също. Един работник, ако работи 2 дни или двама работят един ден, е едно и също. Така че, инвестирайки в правилното оборудване, ние съкращаваме много разходите, можем да бъдем по-конкурентни като цена на пазара и в същото време да печелим повече от дадената услуга. Стъпка номер 5. Тестваме и експериментираме. Всичко е много готино на теория, но когато се здобиеш с оборудването, започват серия от тестове. Добре, това как работи, онова как работи, в тази ситуация какво ще се случи, а ако ние трябва да снимем продукт, който е много по-голям, това не се случи. Не можем да използваме половината от оборудването, което имаме, трябва да направим нещо коренно различно, но все пак можем да предложим услугата. Колко изгодно ще ни излезе, колко време ни отнема? Изчисления на база тестове, експерименти. Това е. От един наш потенциален клиент взехме продукти, конкретно обувки, за да направим тестове с тези обувки. Да видим, окей, какво става, когато обувката е от материал, който блести малко повече, материал, който блести малко по-малко. Имахме едни бутуши, които бяха прекалено високи. Там трябваше да направим съвсем различен сет. Когато ни трябва да променим сета, това автоматично означава много повече разходи. Как да го измислим? Експерименти и тестове. Стъпка номер 6. Разбира се, създаваме страница в нашия уебсайт, в която описваме подробно услугата. Казвам го, защото може да звучи логично, но аз съм виждал изключително много сайтове на професионалисти или на фирми, които предлагат подобни услуги, които в една страница от сайта имат изброени 50 услуги. Няма как да се позиционираш добре по този начин. Трябва да имаш отделна страница, която да е пълна с информация за този продукт или за тази услуга. Така че да може Google да анализира тази информация, и не само Google, а когато един потенциален клиент влезе в тази страница, да може да намери всичко необходимо, за да вземе решение дали е заинтересован от услугата или не. Съответно, аз създадох текст, който описва услугата, описва предимствата на услугата, описва цените. Това за нас е много важно. Много хора предпочитат да се свържат с тях и тогава да им кажат цена. Само че така много клиенти могат да очакват много по-ниска цена и ти само си губиш времето да говориш по телефона и след това те в крайна сметка не ти плащат, защото не искат да върши тази услуга, а други може да си помислят, че е прекалено скъпо за тях, а всъщност да не е толкова скъпо. Много по-лесно е да напишеш цената там. Какво? Притесняваш се, че конкурентите ти ще видят цената ти? Това не е мой проблем. Аз наистина не мисля за това. Моята цел е, когато един потенциален клиент влезе в тази страница, той да не се свързва с мен, ако не е взел решението да работим заедно. Оптимизация на процесите. Искам, когато ми звънне телефона или получа имейл, да знам, че това е от клиент, с който трябва да се разберем кога да започнем работа. За целта описвам всички предимства, недостатъци, цени и условия в тази страница. Максимално добре. Този текст обаче го изпращам на колежката, която се занимава с текстовете. Защото тя може да хване не само правописни и пунктуационни грешки, а дори да коригира моя начин на изразяване, който не винаги е 100% политически коректен. Или иначе казвам, аз в тези видеа мога да говоря каквото си искам, обаче когато разчитам на това една страница да продаде една услуга, хубаво е някой друг, който има познания по това, да я прегледа
и ако трябва да махне нещо, което съм казал да го махне, ако трябва да добави нещо друго, да го добави. Да оправи всичките ми правописни грешки, защото редовно имам, пунктуационни, печатни, каквито и да са. Връща ми текста и тогава аз създавам страницата. Точка номер 7 е изключително важна, не само текста. Създавам изображения, които показват как извършваме тази услуга като behind the scenes, за да могат хората да видят, че извършваме, по готин начин го представяме. Не само това. Показваме в видео, което е като хедър на страницата, процеса на работа. По този начин могат да видят грижата, която ние полагаме, за да направим перфектен крайен продукт. И освен всичко това, което визуално изглежда много добре, добавям видео, което аз направих, видео като реклама. Това видео, което правя в момента, не е тип реклама, защото е прекалено дълго, говоря за много неща и не се опитвам да ти продам нещо конкретно. Видео, което обяснява каква е услугата, какви са и предимствата, и на практика си написах 3-4 точки, говорейки напълно свободно пред камерата, обяснявам това. В рамките на около 2 минути. След това снимам процеса, през който минаваме, за да създадем този крайен продукт и за да предложим услугата. Правя един добър монтаж, за да покажа този процес и хората да видят, че не съм някой, който си стои и е разпънал нещо в кухнята си от тях, за да предложи тази услуга. Не защото няма да я предложи добре, а защото един такъв човек няма как да снима 200 продукта за 48 до 72 часа. Но ние можем, защото имаме пространството, имаме техниката, имаме всичко необходимо, за да го направим. Това е, което се опитваме да покажем, без да го казваме съвсем. След което обработвам видеото по много динамичен начин. Възможно най-много кадри, възможно най-много примигвания, смени на сцени, на кадри. Слагаме една мотивираща ритмична музика и имаме крайното видео. Дори всъщност аз мога да го интегрирам тук. Мога да ви пусна видеото, за да го видите цялото и да просто да пробиете представа какво е цялото видео. Но нека първо ви покажа как изглежда това видео преди да бъде обработено. Как аз говоря, за да видите как се трансформира видеото от това, което е записано, към това, което е крайният резултат. Вижте. Здравей! Вероятно ти също продаваш най-различни продукти в твоя онлайн магазин или още познато като e-commerce. Но как ги продаваш? Кое е нещото, което прави така, че клиентите ти да купуват от теб? Не са ли тези типични снимки на бял фон на всеки един от продуктите, за да могат клиентите да видят как реално изглежда той? Да, това е нещо много използвано, всеки онлайн магазин има такива и то множество. Но, дали това е единственият и най-добрият начин да представиш продукт? Но дали това е единственият или пък най-добрият начин да представиш един продукт? Мисля, че не. Добре, дай сега, зумното ли е сега? Максимално така, че да е добре. Да. Добре, сега ще почна пак, ти правиш зум аут докато говоря. Аз мисля, че това не е най-добрата опция. Не мислиш ли, че би било в пъти по-интересно, ако самият клиент може да хване този продукт и да го завърти на 360 градуса, така че да го види от всички възможни ъгли и да прецени дали е правилният продукт за него? Какво би постигнал по този начин? Първо, на клиента му е в пъти по-интересно. Второ, вероятността да купи нещо и след това да го върне, защото не е било това, което той е очаквал, е много по-малка. Трето, определено твоят e-commerce сайт ще бъде един от тези, за които клиентът ще разказва за това колко е интересно да си избереш продукт и ще разпрати тези продукти на негови приятели, за да видят колко е готино. Така, дай пак с Zoom, ако искаш сега от Zoom out да правиш Zoom in, аз ще повторя някои пъти такива неща. Почвам. Естествено, че има много по-готини и модерни опции. Като, например, представи си следната ситуация. Ти... А, да, не мисля си добре. Разбира се, че има много по-готени и по-съвременни опции. Като, например, представи си, че клиентът влиза в сайта, вижда типичната снимка на бял фон, но е способен да хване продукта
и да го завърти на 360 градуса, така че да може да го види от всеки възможен ъгъл и да види точно това, което го интересува. Какво печелиш ти по този начин? Първо, клиентът е впечатлен. Второ, шансът клиента да допусне грешка при избора си е много по-малък. Това означава много по-малко разходи и занимавки с това да връщаш продукти, да ги изпращаш обратно и тем подобни. Задръж така, да се видя сценария. Окей, сега не съм ви показал целия запис, защото няма смисъл да гледате половин час повторения на един същи изречение с малки промени, но след обработка вижте какво представлява крайното видео. Здравейте! Най-вероятно си собственик на онлайн магазин или още познатите e-commerce сайтове. Ако е така, най-вероятно продавате продукти, но как ги продавате? Естествено, чрез снимки. Типичните снимки на бял фон, класика са и работят от много време. Но това ли е единствения начин? Това ли е пък най-добрият начин? Представете си следното. Влиза потребителя и поглежда тази снимка на бял фон. Но може да хване продукта и да го завърти. Колко такива сайтове си виждал? Колко такива сайтове си виждал в България? А колко ли такива сайта ще са виждали твоите потенциални клиенти? Аз би казал 0 или близко до 0. 360 градусовата продуктова фотография ти позволява първо да привлечеш много повече вниманието върху твоя уебсайт и продуктите, които продаваш, и второ, да намалиш изключително много вероятността един клиент да си закупи стока, която след това да върне, защото не е била това, което той е очаквал. При положение, че той може да види продукта от всички възможни посоки, това, което ще получи, е точно това, което е видял в сайта и няма как да сгреши. Няма нужда да ти обяснявам колко много спестяваш от подобно нещо. Но как всъщност става тази магия? Ние правим 48 отделни кадъра, които след това са обработени перфектно, на перфектно бял фон, така че когато ние ги съединим в една 360 градусова панорама, движението, когато клиента завърта продукта, е толкова плавно, че на практика изглежда като видео. Той може да го завърти от всяка една посока, хоризонтално, и да го гледа отпред, отзад, отляво и отдясно, но без това да изглежда като прескачане от една снимка на друга, а по-скоро като едно плавно движещо се видео, което обаче контролира той самият. И ако това все още не те впечатлява, давам ти 4 допълнителни кадъра от 4-те най-интересни ъгъла на всеки един продукт, перфектно обработени, за да ги използваш както решиш за твоя онлайн маркетинг. Влезе в нашия уебсайт flashgate.co и виж различни примери на продукти, за да пробиеш някаква представа как твоя продукт би изглеждал в един 360 градусов формат. Окей, виждате, че с цветовете, с изрязването, този запис, това парченце запис беше около 6 минути и аз го свалих до приблизително 2 минути, след което добавих така нареченият B-roll, това са сцените, които се показват докато аз обяснявам нещо, стигна до около 2 минути и половина. Според много хора това е много дълга реклама, но аз исках, пак казвам, хората, които изгледат тази реклама, да се свържат с нас, ако вече са решили да се възползват от тази услуга, а не да питат колко ще струва, какви продукти могат да бъдат, как се вижда. Всичко иска да го покажа в това видео, но в същото време трябва да го поддържам кратко. Окей, когато имам това, го добавям към страницата, в която показваме услугата. Точка номер 8 се състои в това да лансираме услугата, но без да вдигаме много шум, или иначе казано, искаме да лансираме, за да могат повече хора да разберат за нея, да я тестват и да си дадат мнението. Дали ще я тестват като клиент или ще разгледат страницата в сайта и ще ни кажат примерно нещо, което се случи. Оказва се, че тези снимки, които сме сложили като примерни там, вървят перфектно на мобилно устройство, на таблет, на телефон, на компютър, но не и на Firefox браузъра. Нещо, което ние не подозирахме, защото нямаме Firefox. Използваме Chrome, използваме Edge, просто не сме го тествали на Firefox. Оказва се, че на Firefox, на Mozilla Firefox не работи добре. Нещо прескача. Не прескача, пиксели. Появиха се като види пиксели, като ниско качество на изображението. Нямаме представа защо. Първото лансиране
така да се каже, не е с цел да продадем тази услуга добре, а с цел да открием грешки, които преди това не сме открили. Колкото и да си мислиш, че си открил грешки в продукта или услугата, която предлагаш, докато няколко човека не я пробват, не я разгледат или не ти видят сайта, няма как да знаеш мнението ни. Затова ние правим като малко лансиране. На практика публикувах това видео, което ти показах във Facebook. Сложих линк към Facebook страницата и веднага ми казаха, че на Mozilla Firefox тези снимки еди какво си. Окей, какво правим след това? Какво правим след това малко лансиране, от което сме намерили грешки? Полираме ги. И това е точка номер 9. Полираме тези грешки, изглаждаме ги. В случая намерихме друг софтуер, който не позволява по друг начин да експортнем и да създадем крайното изображение, което може да се завърта, така че да няма проблем на нито един браузър. Това, което в момента предлагаме, е добре, много е добре, но този малък проблем, ако случайно клиента или клиента на нашия клиент използва Firefox и Firefox не си оправят проблема, защото това е проблем при тях, ние изглежда, че правим нещо некачествено. А то е качествено. Съответно, намерихме друг софтуер. Той струва някакви пари. Трябва да се инвестира, трябва да се изпробва, трябва да се проучи, да се свикне, да се наново да се измислят процесите, за да може да се работи с него. На практика да оптимизираме и полираме още веднъж всичко. И тогава стигаме до 10-та и последна точка. Това е последната точка. Разберете, че всичко преди това е изключително важно, ако искате да имате успех при 10-та точка. Която е? Какво е 10-та точка? Промотираме, за да продаваме. Промотираме. По какъв начин? Ние лично ще използваме Facebook групи, ще използваме имейл маркетинг, ще се свързваме с потенциални клиенти чрез имейл, ще направим база данни с имейли на фирми, които биха били заинтересовани на такова нещо, LinkedIn, всякакви такива неща и евентуално платена реклама. По принцип до сега не сме използвали платена реклама, обаче не ме ми хрумна нещо. Ние реално можем да предлагаме голям обем от такива изображения и процеса за изготвянето на тази работа е изключително оптимизиран в сравнение с другите. Другите процеси също са оптимизирани за другите услуги, но изискват много повече време и усилия, докато това е разпределено между няколко души, всеки един от които има конкретна задача, което позволява всичко да се случи много по-бързо. Съответно, вместо да го лансираме като нормална услуга, както всички други, които правим, освен всичко това, възнамерявам да платим за Facebook реклама. Защо? До сега не сме го правили, казвал съм в много видеа, че всичко при нас е органично. Но, тъй като на нас, така да се каже, не ни пука за Facebook, защото не е нашия главен канал за маркетинг, този YouTube канал е нашия главен канал за маркетинг, не ни е проблем това, че когато платим за реклама, следващите ни публикации, които не са платени, няма да достигат до хора. Който не потърси във Facebook, ще ни намери и ще ги види. Но ние не разчитаме на Facebook, за да ни докара клиенти. Така че не е проблем да платим за реклама, дори това в дългосрочен план всъщност да повлияе негативно на нашата Facebook страница, защото не разчитаме на тази Facebook страница особено. Ние просто публикуваме там това, което правим в другите канали. Съответно, когато го направя това нещо, просто мога да запиша едно видео, за да ви разкажа как го правя. Това мисля, че ще бъде много полезно. Но това, което по принцип правим, е всичко до тук. Тези 10 точки. Като според вас, със сигурност според повечето от вас, преди да изгледате това видео, най-важното е била 10-та. Как да го промотираме и как да го рекламираме. Окей, да. Но дай си сметка, че ако дори ти да имаш невероятен успех с това да продаваш услугата или продукта, ако ти не си минал през всички предварителни процеси, твой продукт първо няма да ти е толкова изгоден, второ няма да е толкова изгоден за клиента, трето ще се сблъскаш с много проблеми, които трябва да разрешиш в момент, в който ще си натоварен, защото ще трябва да изпълняваш тази услуга, да я предоставяш или да продаваш този продукт още по-зле, защото продуктът е много по-сложен за модификация, отколкото услугата. И всъщност да настане някаква паника, някакъв хаос. Но ако следваш тези точки в тази последователност, ти ще избегнеш тези грешки и ще се получи много, много добре.
Просто ще избегнеш много грешки, много главоболия и ще постигнеш по-ниски разходи, по-голяма печалба и по-добра цена за крайния клиент. Окей? Приятели, това беше едно доста сбито видео, в което ви показвах всички тези процеси. Ако е възникнал някакъв въпрос прямо всичко, което коментирах до тук, моля задайте ми го в коментарите. Ще се постарая да отговоря, възможно най-пълно, точно и ясно на всички вас. Ако ви е било интересно и смятате, че може да бъде полезно на ваши познати и приятели, изпратете го, защото може да им послужи просто. Това е безплатна информация, която реално ви казвам всяко нещо, което ние правим, за да лансираме една услуга. Защо не помогнете на някой приятел? Не бъдете егоисти, не го пазете за себе си. Помогнете на някой приятел по същия начин, по който ние помагаме на вас. Окей? Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Надявам се и тогава да можем да бъдем също толкова полезни. Окей? До нови срещи. Чао!